Здравейте, драги приятели! Сега искам да поговорим малко за байтошово време, защото гледам тук някакви си родени след 90-те години, даже след 2000-та може би, говорят неща, които са чували само по телевизията или по TikTok, че през комунизма е било зле при байтошово време. Говорят, че на времето имало граници, буферни зони по 5 км, 10 км, не можело си да препариш. Не можело да излезеш в Европа. Да, тогава с Европа беше хубаво. В сравнение с сега, тогава Европа беше хубаво. Да, имаше телефони, имаше компютри, имаше марки и така нататък. Но искам да кажа на всички млади, които си нямат и хал хабер си нямат от онова време, че през онова време, където говорите, че България е била зле, мога да ви кажа, че България е била по-добре и от Турция, и от много европейски държави. От много европейски държави, макар че нямахме телефони и компютри. България беше на първо място по медицина. Медицина. Имахме доктори, народа се лекуваше, имахме най-добрата медицина имахме в Европа. А Турция беше зад нас с... Много назад беше Турция от нас. Много назад. Спомням си 93-та година, като ходих в Турция, като малък, се спомням, турците бяха много назад. Турците ни се молеха тогава, като слязох, слизахме от автобуса и те напосрещаха с стоки, молеха се да купуваме, беше много евтино, ужасно много евтино беше. Просто към младото поколение се обръщам. Хората, които не знаят. За младите, които говорят вредни кипели за оно и време. Защото аз съм живял на оно и време и съм бил на 6-7 години, 8, по оно и време и бях на училище, хванах училището, хванах болниците, хванах и много други неща. Така че няма смисъл да говорите дрънци и глугинки, да плямпате вредни кипели, защото хал хабер си нямате какво беше едно време в България. Разбрахте ли? Цяла Европа умираше от кеф, когато опитваха българско кисело мляко. Те не бяха виждали, не бяха чували за нашия кашкавал и когато някой си вземеше кашкавал, чак трепереше от кеф, когато го яде и се чудеха как да си го добавят отново в менюто на масата. Значи трябва да разберете, България беше една от най-големите производители на зеленчуци и така нататък. Животновъдство беше номер едно. Номер едно беше. И много държави имаха страх от България, защото България имаше въоръжение да си бе майката. Имаше въоръжение, войска. Какво ми плямпати пиклювци вчерашни насрани газове, дет не мога да се обършите газа без мама и без тати. И ми говорите за оно и време, разбирате ли, че сме били зле. Слушайте, какво ще ви кажа. В една държава няма ли стабилно здравеопазване? Вие за държава не ми говорете повече. Вие за държава въобще не ми говорете. На едно време имахме здравеопазване безплатно, най-доброто,
големите професионалисти, нали, доктори и т.н. Нямаше болни хора, имаше здрави хора, работещи хора. Какво да ви говоря за преди? Лапита, пиклювци, не мога да си купите даже самички и по една туалетна хартия. И сега сте тръгнали тук да ми говорите, че нямало граница, че и те Европа мечтаеха да са като България. Бе. Къде са имали като нашото сирене, като нашия кашкавал, като нашето кисело мляко? Къде са имали като нашия хляб, заводския хляб? Едно времешния. Отивахме, купувахме бял, добружа, имаше 2 вида хляб. Сега ще ми кажат хората, ама то едно време. То едно време имало и трудности, имало и какво, имахме си здравеопазване, отиваш, никой не те питаш и бял ли си, черен ли си, и смъртни случаи не е имало. Много рядко е имало смъртни случаи. Някой доктор да отърве пациент. А сега ги отърват като топъл хляб. Тръгнали вчерашни пиклювци, извинявам се, че го обиждам, младото поколение, обаче знайте, не знайте, не говорете. Разбирате ли? Ние сме нямали граница, но не сме имали и нужда от граница. Защото си имахме всичко. Имахме си всичко, имахме си ТКС-та. Ако не знаете какво е ТКС, влезте в YouTube. Има сумата и видеа едно време какви ТКС-та имаше в България, какво производство и с какво се хранихме. С най-хубавата чиста храна, която в момента, за да си я купиш, даже такава храна не съществува, за да си я купиш в момента трябва да дадеш луди пари. Вчерашни пиклювци, които без мама и без тати не могат да си обършат газа, ми говорят, едно време колко зле е било. Едно време нямаше пенсионер, нямаше работещ, който да не отиде на почивка. Без значение на хижа ли е ходил или на море е ходил. Отиваше ли? Отиваше. Всичко беше безплатно. Всичко беше безплатно. Транспорта, който работи, безплатен транспорт. Какво беше там тогава транспорта? 5 стотинки. Вие за какви вредни кипели ми говорите? На мене ще ми говорят. Аз как съм живял, все едно не помня. В детските градини бяха пълни и нагледаха като писани яйца. В детските градини. Когато аз бях в детска градина, много добре си спомням. Закуска, обед и след обедни сандвичи такива правиха разни. Имаше пак ядене и всичко беше качествено. Имахме легла. След обяд спяхме. Имахме истински легла. Не както сега да им постелят на земята разни донапрени и да спят децата и те нататък да ги бият и да ги удрят. Имаше възпитание. В училище не можеше да идваш с къса поличка, ами си имаше униформа с вратовръзка, нали, с чавдарчета, пионерчета. Какво ми плямпате ви? Какво образование имахме едно време, бе? Най-хубавото образование сме имали. Сега образование ли има? Какво образование има сега? Карахме едно време, бащите ни караха жигулита и москвичи. Нямаше и катастрофи. Катастрофи нямаше. Нямаше убийства в пътчетата, както сега правят катастрофи, умират хора. Хората караха каруци и коне. И беше сладко и хубаво. Имаше истинско прясно мляко, имаше истинско кисело мляко. Имахме истински картофи. Сега кое е истинско е? Младото поколение, ало, отивате на Кауфланд и ми ядете разни химии, разни пластмаси, купувате си прясно мляко, което не е нико прясно мляко. На кое ми се радвате сега, че имаме граници? Добре, имаме граници, да, обикаляме. И какво, в чужбина не работим ли? В чужбина не работим ли? Да не сме дошли тук на курортия? Че са отворили границите и сме дошли на курорт ли мислите? Или си мислите, че тук в чужбина да работиш е много по-лесно, отколкото в България, да речем, нали? Та и си мислите. Много е лесно тук да работиш, знаете ли? Ставаш като маймуна робот. Нямахме граници, имахме си работа, имахме си всичко. Всичко! Най-важното е, имахме образование и здравеопазване. Кой каквото да ми говори за граници и тако. Една държава без образование,
без здравеопазване, това не е държава. А ние в момента нямаме държава. Това за мен не е никаква държава. Защото крадат и имате ли си на представа на ден колко хора умират по болници? Имате ли си на представа, че в момента на нашата медицина не им пука колко хора умират и не им пука дали ще умрат? Имате ли си на представа какви гьотверенски доктори има им в момента? Едно време задължението на доктора беше да ти излекува, да ти помогне, да те вдигне на крака и това нещо не се плащаше. Тръгнали да ми говорят младото поколение. Я вземете, почетете малко, бе. Мишки,